Здравейте, предприемачи! Борис Мочев е тук отново с вас. След като в предното видео ви показах как да си направите биткоин портфел и как да го използвате, сега ще разгледаме как да си закупите биткоин и как, разбира се, да го продадете евентуално след това. Значи много е лесно, с няколко стъпки ще покажем най-добрите според мен варианти за покупка и продажба. Значи избрали сме CryptoBG поради много причини, именно това е официален търговец за България, легален при това. Плюс това курсът, на който ни продават и купуват биткоините, е доста добър. Може би един от най-добрите и най-лесните опции за покупко-продажба всъщност. Така, значи няма значение дали сте в България или в чужбина, вие можете да купите или да продадете биткоин с CryptoBG, така че за всички колеги и приятели, които са от чужбина, имате също възможността и вие да се възползвате, да си закупите и продадете биткоин чрез CryptoBG. Така, значи нека да разгледаме първо покупката на биткоин, а за тези от вас, които все още нямат биткоин портфел, долу в описанието ще остава линк за предното видео, в което съм показал всъщност как да си направим биткоин портфел, стъпка по стъпка и как да го използваме. Видеото е много семпло, така че всеки ще може да се справи. Добре, значи вече да предположим, че сме направили своят биткоин портфел. Трябва да закупим биткоини и натискаме ето тук на червеният бутон. Значи сега това, което е необходимо, е да си изберем сумата, за която искаме да закупим. Да кажем, например, 100 лева. И то автоматично ни ги изчислява колко ще получим в биткоин спрямо курсът в момента, на който CryptoBG продава. Ето, виждаме 0.0573 ще получим в биткоини. Но да кажем, ако примерно искаме да участваме конкретно в някаква компания, независимо нали коя ще е тя, можем да въведем конкретна сума, която ни е необходима, да кажем 0.2 от биткоина. И то ни ги начислява в левове колко трябва всъщност да бъдат те. Ето виждаме 348.95 в левове. Така, да кажем 0.2 искаме да си закупим и натискаме на продължи. Чудесно, значи това, което съветвам като опции за плащане са чрез банков превод, в касата на Първа инвестиционна банка и на касата на EasyPay. Последният метод всъщност все още не съм го изпробвал. За хората, които са го пробвали, могат да го използват. Предполагам, те ще се справят. Другият метод е в брой от автомат на кеш терминал. Това също е опция за хората, които са го правили. Използвайте го, аз все още не съм го тествал, но предполагам, че е доста лесно и този метод. Но аз ще покажа в това видео първите три опции. Всъщност това, което препоръчваме по принцип чрез банков превод. И затова избираме чрез банков превод. Така, биткоин адрес за получаване и имейл адрес за връзка с нас. На този биткоин адрес ние ще получим нашите биткоини. В предното видео разгледахме, че всъщност нашият биткоин адрес е уникален и ние на него ще получаваме нашите биткоини. Така, затова отиваме да вземем нашият биткоин адрес, за да знаят къде да ни изпратят нашите биткоини. Ето, отиваме на нашият портфел, ето тук. И след това натискаме на зеленият бутон, ето тук, и натискаме на депозит. Чудесно. Ако нямаме все още генериран биткоин адрес, можем да го направим ето от този бутон тук. Така, копираме нашия биткоин адрес, отиваме на CryptoBG, въвеждаме го ето тук. Това е нашият биткоин адрес, на който ще получим нашите биткоини. И тук въвеждаме нашият имейл адрес. Ето, да кажем този, който в момента съм отворил. Така. Даваме на продължи. И това, което забелязваме е, че при първо плащане по банкова сметка от непознат IBAN адрес, биткоините ще бъдат изпратени към вас след 17 часа на следващия работен ден. От съображения за сигурност. Значи ще обясня с две думи за какво става на въпрос и защо го правят така. Тъй като е имало случаи, в които е имало замразени банкови сметки и от това нещо CryptoBG е загубила голяма сума пари. И след това от съображения за сигурност при първо плащане не изпращат биткоините веднага, а на следващия ден след 17 часа.
но за хората, които вече са направили поне една транзакция, това нещо не важи. Също така това нещо не важи за покупки в кеш, извършени на касата на Първа инвестиционна банка. Тоест, ако сте от Първа инвестиционна банка и направите плащането, вие ще получите вашите биткоини в повечето случаи дори до 40-50 минути. Така. За хората, които имат банкова сметка в Първа инвестиционна, съветвам ви, направете преводът там и ще получите вашите биткоини максимално бързо. Така, има такса по транзакцията 52 стотинки. Това, което трябва да забележим. И трябва да натиснем на купувам. Ето тук. За да извършим плащането. Чудесно. Значи това, което е най-важно, ето тук. Ето. Трябва да го снимаме с телефон или да го препишем много внимателно. Съветвам ви да го снимате, тъй като винаги могат да станат грешки. По-добре го снимайте с вашия телефон, ако имате някаква хубава камера, която може да направи снимката. Така, име на получателя Bitcoin Solutions EOD. Като отидете в самата банка, казвате, че искате да направите превод по IBAN. И те ще ви дадат едно листче, в което вие трябва да въведете ето тези данни. Bitcoin Solutions EOD. Преписвате го така, както го виждате. IBAN адресът на CryptoBG, това е той. BIC ще ви изисква, ако правите преводът от чужбина. Сумата въвеждате, сумата, която е тук. Значи тази сума не е задължително да бъде същата. Дори по-малко да изпратите или повече, вие ще получите вашите биткоини спрямо сумата, която сте изпратили. Но старайте се горе-долу да е в порядъка, на който сте отбелязал тук. Така, на основание за поръчката или така наречения description, основание за поръчката пишете поръчка, както го виждате, и номерът, който е отзад. Това нещо е вашата поръчка. По това ще разберат те, че трябва да изпратят биткоините конкретно на вас. И разбира се, колко трябва да ви изпратят. Така, за хората, които са в чужбина, вие също можете, както споменах, да го направите абсолютно семпло, много елементарно, с единствената разлика, че ето това тук, получател Bitcoin Solutions, трябва да го напишете на английски. Аз ще ви оставя в описанието долу на видеоклипа пример, т.е. ще ви направя като шаблон как трябва да бъде на английски, ще ви го напиша на английски как трябва да бъде. Естествено, вие няма да копирате тук поръчка и така нататък. Просто за да знаете как трябва да бъде изписано на английски. Сумата трябва да изпратите в съответната валута, която е самата банка. Да кажем, примерно, ако сте примерно в Испания, в евро, трябва да изпратите сумата в евро, като естествено ще си ги пресметнете, нали? Примерно на 200 лева, това са 100 евро, които трябва да изпратите. И тук на поръчка трябва да напишете поръчка на съответният език, да кажем на английски, нали? Ако сте в англоговоряща страна. Това е общо взето с закупуването на биткоини. След като направим нашият превод, ние ще получим имейл на нашата поща. Ние виждаме, че веднага от CryptoBG ни изпращат имейл, в който ни съобщават, че имаме нова поръчка. И това са деталите за поръчката, която сме извършили. Може да платиме с банков превод на следната сметка. И ни изпращат тяхната сметка и така нататък. Значи това е разликата с преводът от чужбина и в България. На същият принцип е, само трябва да промените името на получателя и да напишете в основание на поръчка, само че на английски. Това е, нали? И да изпратите сумата в съответната валута, която използват там. Добре, значи разбрахме как да направим поръчка, как да си закупим биткоини. Значи в момента, в който те са получили парите на тяхната сметка, те ще ви изпратят обратен имейл, в който ще ви съобщат, че са получили парите и ще ви кажат кога вие ще ги получите. Хората от България, пак казвам, съветвам ви, Първа инвестиционна банка ще ги получите почти мигновено до 40-50 минути. Сега нека да разгледаме как да продадем биткоин. Ето, ще вземем пример с моят биткоин портфел. Искам да кажем да ги продадам всичките. Ето тук виждаме стойността на това, което притежаваме. Можем и по-малко, разбира се, да продадем. Отиваме тук, поставяме количеството и те ни показват какво ще получим спрямо моментният курс, на който те
на който те изкупуват биткоин. Така, даваме на продължи и избираме един от трите метода, който ни предлагат. Както казах, първият метод все още не съм го използвал. Тези двата са много удачен избор. Виждаме, че има такса от около 1 лев и 10-16 стотинки. На EasyPay също е много лесно, ако сте в България. Ако сте в чужбина, естествено там най-вероятно няма EasyPay, така че избирате чрез банков превод. Значи нека да изберем първо чрез EasyPay. Така, въвеждаме се трите имена, ето тук. Въвеждаме нашето EGN, разбира се така както е по лична карта, имейл адрес за връзка с нас и даваме на продължи, след като сме ги въвели. След това, тук отдясно на същото поле ще ни покаже биткоин адресът, на който трябва да им изпратим съответната сума, която са ни показали ето тук. Значи да кажем, ще ни дадат изпратете сумата от 0.1 биткоин на съответният адрес, който са ни посочили. Така, след това отиваме тук в нашия портфел. Ние в предното видео също разглеждаме как да изпращаме биткоини и как да получаваме. Така че даваме на портфел, отиваме на Bitcoin Options и даваме на второто меню Send Withdrawal. Така, поставяме тук биткоин адреса, който са ни показали тук, нали, след като сме въвели тези данни, и сумата, която изискват те от нас да им изпратим. Нали, да кажем примерно 0.1. Тук въвеждаме 0.1 и да кажем това са $92. Просто примерно. Така, тук въвеждаме биткоин адресът им, примерно, ето така, и натискаме на бутона Request and Send. Това е всичко. Това е всичко, готово е. Значи след това само трябва да потвърдим от имейл адресът ни. От самият портфел има допълнително потвърждение за транзакцията. Ще ни изпрати имейл, в който само трябва да натиснем един линк, който е отцветен в синьо. Вие ще го видите. И това е. CryptoBG ще ни изпрати парите на касата на EasyPay веднага след като тя получи де-факто плащането от биткоин транзакцията. Биткоин транзакциите в повечето случаи се осъществяват от порядъка на няколко минути до 1-2 часа, според зависи от блокчейн веригата колко е натоварена. Значи нека да разгледаме сега другата опция, т.е. чрез банков превод. Така, да кажем, искаме да ги получим на нашия IBAN. Принципът е почти същият, трите ни имена въвеждаме, IBAN на получателя, т.е. нашият IBAN, на който ще получим парите, имейл адресът ни за връзка с нас, с който да се свържат, и даваме на продължи. Пак ни изпращат биткоин адресът, на който да им изпратим биткоините, съответно сумата в биткоини, да кажем 0.1, изпратете на този биткоин адрес. Ние пак влизаме тук, изпращаме им ги и те ни изпращат парите на нашият IBAN, на нашата банкова сметка. Ами това от това видео, надявам се, че съм бил доста изчерпателен. Ако имате някакви въпроси, може да ги зададете отдолу в коментарите или да се свържете с мен. Надявам се да сте успели да закупите или да продадете своите биткоини. Ще ви видя в другите видеа, където ще разгледаме още за биткоини. Разбира се, ще има още уроци за онлайн маркетинг и предприемачество. Чао за сега от мен, успех ви пожелавам, приятели!